пих ми май би. Аз ще взема Гуардиан. Трябва да ми 100 гол от Думи Келс. Аз се чуя Банши или Гуардиан, моя Гардиан е по-добър. Банши, за да можеш да енгейджнеш фул потеншъл. Да, не мога да стан на Леон. Да. Чай си, апгрейдна това. Ари да ползваме този нашър. Топа. Давай, той го е, той е още 2 минути. Той джинкса, кот се е разфармил, ще кажеш, че не е усис. Отправяме 100 гол за фластлес пара. Обаче имам 62 апа. На мамуто ползвам мастерта, забрай да сменя. Ма Моракъл си екзолст, Миро, колко ти остава екзолста? Идват. Минута е 20. Дай, хуа, ще се път, аз екзолстам игра, Кали. Чакай тя да удаст, чакай. Чакай, никъде влизам. Влизам аз първо. Чакай, с невидимо с флаш влизам. Готови ли сте? 2, 3. Да. Браво, господин невидимост. Готови ли сте? Мога да вляза, ама трябва кулата да шупи май първо. Арве, господин невидимост. Аз мога да вляза вътре, обаче кулата ще я бутни цели или да флашвам. Готови ли сте? Не, изчакай лейве, изчакай. Ей, ти взеха и баншето. Къде е туя Калева? Избяга ли или тук вътре? Хайде, танкнич кулата направо, танкнич кулата, както ще трябва да реджойни. Давайте, няма да лови. Да. На трима само ако е. Така дойди вълната, като дойди вълната. Ето. Ари, танквам. Да. Ще уиндуална. Да. Аз танквам. Уиндуалвам. Джинкса не е фактор. Фанах, тук трима. Акалито е в зоня. Фокусирай ти само не. Махнете от керата. Добре. Аз умрях, Джинкса много. Джинкса много би. Чакай. Не, излез, Джинкса направо мачка. Ух, майко! Джикса химия, кто гони? С Тристана, елатка! Те са още магони, или? Не. Моля би им? Не си на магони. Отивай при бота. Джинкса химия, екзостна химия, кнопкътна химия, уинтална. Кулата направо. Не трябваше да тавар дайваме. Колко дебиш ще направи кулата? 200 демидж. Колко? Давай, не трябва да тавар дайваме, като имат Леона и Ви човек. Тя кулата разсипа, бе. Беше, ултимата беше перфектен, ама кулата на разби. Абе, Тристана, бе! Сигнали. Имам и Келс. Ама нямам пинкорд. Обаче ще бара готвам. Покупвам пошенки. Хайде пак, правим на мид. Този път мид. На мид вече там мога ги бием. Да, не трябва ги тавър да имаш, защото Акалито има зоня човек и другите. Те вече не говоря. Еми казвай, смисъл как те нята, няма смисъл да я знам. Има бу. Бутон няма смисъл, аз имам чувство. Опа, кали! Акали, хук! Фърни ми! А така! Да, фървам! Фанах я! Аре, керит, пак я! Риза! Ай, аз сам идам! What the fuck? Blind hook, сопи. Танквам топката кула, направо я чупим. Аре! Аре, имам 130 армо, ще стигне. Аре, танквам, ви влизате. Или искате ми да? Ай, тъс клубе! Мога да свършвам. Аре, танквам, почвам танквам. Аре, дай да го убим топ. Какво смиш, че прави? Дай, аз още танквам, аре. Аз танквам, аз. Айде си е топ. Аз слово такова правя. Следващото нещо правим с другата кола. Дай, дродонта, долу. Долу, трима мъртви. Той е дисконектнат, не ще го чуваш, пепсито. Аре, бързо, докато е дисконектнат, защото някого правим. Тука, Марио, постав. Дай, танквам, аре. Да, знам, изведнъж спрах с целият звук всичко. Танквам, аре. Стана за излизане като с ножи. Дай, танквам още. Махви се. Аре, три супер лейвайте някакво правят.
Хайде, бекваме на шорт 30, на шорт 30, никакъв файт, не, не, не. Бой по тос, бой по тос, има уиндвал. Бягайте, бягайте, бягайте. Бегвайте, бе, чакали шва. Въобще не се обръщайте, ако умре някой, жертвайте са. Не, не, дейте умрите всичките. Ние сега ще умрете, май. Не, те не могат да направят на шор с два инхибитора бутнати, човек, абсурд. Идвам, идвам, ето кай, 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 ето. Не мога да го направят. Тристана, двата го направим да взимам синьо да го пръснем. Аре, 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 ти имаш демидж. Айде да вземем барон двамата. Да, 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 чай само да взимам синьо, без синьо не мога помпим. А сега си идвам споко. Аз съм last man standing. Това е спета с телеса. Аре, почвам го, почвам го, почвам го. Това е вътре, това е вътре. Мога да дойдат, внимайте много. Идват, това лявам тебе. Те не мога ни убият. Тя идва само да вордва. Дай, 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 дай. Вземате го. Готов. Дракон, дракон, дракон и бот. Дракон бот, дракон бот, дракон бот. Аре. Чакайте, аз и Ривена да реджойним. Оф, приех и битър ботам. Не ми да ще се върне скоро, може няма да. Не, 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 няма се върне скоро. И той е вече под 3 минути. А, е, what the fuck. Нали ги направиха на по-бърза се връща. Също и отстрани лейловите не стават после. Купувам, имам тир 3 предмет готов. Аз съм, имам 1000 год, но ти не взема лицира. И пушвам всички ботари. Имам почти гвардия ми, почти ОП и имам екзолт. Аре, газ, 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 аз съм фул билд. Не аз. Не, уест е това. Баки. Къде пушваме? Ай, хвам пушним бот. Бота, бота. Изчакаме топо Ева да пушне някой да отиде да го спре и изям инхибитора и след това просто си танцуваме в базата и... Пре чаленджер и компания. Аз по-скоро съм от компанията. Чай си слава върда да не е по такова място, защото... Ари, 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 готови ли сте? Значи трябваше аз отпреди, другите по керетата отзаде. Аз си... Чай, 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 ультимат на двама. Нямаме, няма кука, няма кука. Чай, чай, чай. Влизам, не влизам, на Акали влизам. Фанах я, фанах я, фанах я, влизай, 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 влизай. Зоня, зоня, зоня. Лек да, аз това му джинкса. Фанете ва, калито на малко е. Ах, майко. Да, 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 прешър, прешър, миньоните идват. Да, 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 дал съм спид, дал съм спид. Само калито. Фанах калито, фанах. А калито екзал съм. Бой, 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 бой. Да, да, пана, пана, пана. Оу, този ультимат не трябваше, май. Или го убиваш, о, на фонтан ли го убива? Добре, айде, ми сме. Айде, GG, момчета. Айде, GG. Фента. Ох, ебах ти играта. Майна. Пепси, нещо справя се да играеш, не си във форма, мой тумче. Трябва да се стягаш малко. Не, със юстилото съм траш. Нима бива, не съм... Не съм бива, просто рано не се прави така. Чакаш или дъпня, ако няма... Ако няма, джингъл, ако няма джингъл ганкове, чакаш до... Аз зато и се чудих между Lee Sin и Wukong, ама щом кажа, че Lee Sin не си го играл толкова зрение, няма смисъл да рискуваш просто за... Нале... Ще е така, я глед, 124 си стара. Няма се притесняя, же, Ясуто ще го игра само като измислим някакъв тим комп, смисъл... Ако мога да си игра агресивно на мида без ама кампят. Да, мисля да прасна една орианка. Една ориана преди малко скери играт, когато играх с Wukong 2. Израел има нашото кери беше Ocean и саппорта ни беше... И знаете ли какво може да правим, хора? Може да правим протекта да... Да, да пиглит, да пиглит джуниор комп, нали? С та Лула на топ, ориана ми така ли? Ими, няма нашото ID carry си е господ и ако го протектваме ще наноси всяка игра.
А вижте бановете надале, то ще пикват нещо на топ, което контрара недале. В смисъл с недале се контрара. Кво контрара? Недалето биеше Ивана и какво беше там още? Ренека? Чек, много труд... много слабо се чуваш. Стига го слабо до пето този микрофон. Много слабо или силно се чувам? Да, изкара го добре. Е, той си е изкаран, бе, просто е доста силен. Доста ли е силен? Много си тъп човек. Ай, шикувам се, бе, стига. Да, има, да бамбам ли Джак? Струва ли си да банна Джакс? Аре, Евелина ще я банна. Нищо не ма радва. И Моргана вас банна. Добре. Еми, явно ще играе Ориана. Някой те пита стрима дали ще се дигат отбора плато. Да. На цяла вечер му после да. Цъкаш харесвам на стрима. Врядко году лайф. Warwick. Тя не е много трудна играта, просто трябва да се събереш малко картите, защото без карти е трудно. Без карти се носи пушка без патрони. Добре, значи... Гей, що не говориш, бе? Да, да, вземи ми трябва, вземи ми трябва. Ай, срещу Арек се мисля удирна му взема на този. Аз една Ориана са чули, да. Атак спид герой. Ясното пак е отворен. За пореден път. Взимаш ли? Ма с... Не, ти отлез. Ориана? Да, е категорията ти на стрима ти е Hearthstone, на ни лига. А, да, ще го спомня. Какво хейк това ти Алгоз е? Много добро момче, бе. Момчето правеше компилации, където има на инстига, бе. Толкова срещу. Помага. Помагайте на стрима. Какво ти пиквам? На кой, бе? На Геша. Окей. Вземи ми нещо. Тристана за... А, не. Чакай малко. Нещо се скепше. Или Тристана, или... Тристана или... Кетлина няма да върви много срещу ясно. Вземам пак Тристана. Тристана ще е тук. Макс Ренч. А, моя пак. Аз съм взял. Срещу ясно обаче... Не знам дали... За са нямат никакви кнокъпи. Пак аз не случайно взимам екзост. Варненски лети има, ляли. Май, май. 80% от населението в тима е варненско, май. Населението, вика. Ей. Ясо ли, бе, а ви сте много долни, бе. Кога да правя сега, бе? А в пак ли ще имаш и бът на ми, да, бе, човек? Много дебело вече, бе, човек. Аре, сега е газама заболя толкова с ганко, бе, човек. Дайте му почивка, мам. Така ли да направим? Разкървави са вече. А? Аз мислях нещо за Муму ли да я знам. А Муму? Мхм. You sure? Еми, хубаво ти правиш кю и... Да, добре, съгласен. Съгласима. Да, обаче трябва много да внимаваме. Точно early game-а, човек, трябва да се опитаме да фармим само. Mid game-а ни е... Що горе стабилен и late game-а е наш. Чадаме на антикрит.